Ай, дами и господа, здравейте на той най-но. Преди малко толкова много се ядосах от грамотевиците на Арбанаси, ако мога така да го кажа, на телекомуникационните материи. То това да се оплачи за нещо нормално, да се направи една техническа корекция за общото мислене, защото на един човек, като му е проблема, обхваща поне 100 000 човека до 300 000 човека, 300 000 един. Така че то цялата област в Велико Търново, като съм дошъл. Защо ли? Тото е нещо нормално. Спрямо не нещо отрицателно, стига, че никой не може да изтърпи отрицателното нещо, което е написано по закони, по правници, по учебници. Съвсем нормална обща култура и самочувствие. Това, което мога да кажа. Относно пътна безопасност за спокойствие, примерно. Следващото нещо, което ще кажа по случай. Бях внесъл един законопроект, един проект по-точно, една информация, която пък подкрепя така препоръка, примерно за вашия автомобил, система, която държавата вече си го разработва това нещо, общината, която е една препоръка за хората в МПС при стандартна проверка, той за мен се отнася, аз съм шофьор, ако има някакъв проблем автомобила, примерно радио, клаксона, въздушния филтър, двигателя, не стандартното нещо за нещо, което да си знаете, така профилактично. Нещо пък, което пък е услуга в полза пък така един хубав престиж на българските водачи на МПС във всички области, нали, да не се делиме в крайна сметка, в цяла България. Образно се изразявам, примерно. Пък то е направено по начин, по който пък да си обичате вашия автомобил, по начин, по който да ви е дългосрочен и да можете пък по-малко така финансови нерви в мозъка да се ядосате. Това е за автобусите най-вече. Какво да ви кажа? Не знаете, има магнити там по басовете, стерео уредба, например, но стереото, там радио, продължението в България, за сега така е станало, че човек, аз съм ги виждал много такива примери, като се насочат неврологично срещу един, аз с продължението не съм обръщал внимание, но то при мен няма такава ситуация, отричам. Другото нещо, което пък е най-така образователно един минус, Не така, Алекс, бе. Говоря с Алекс Маглем и общината на Велико Търново, да не е топлофикация, нещо да изпращели кранчата на парното. Какво да ви кажа, то аз съм хубаво икономическо образование, но не съм инженер, поне си го признавам. Софтуерен разработчик съм, но няма значение. Това не е най-важно. И даже нямам и журналистическо образование като журналист, но тя Алекс ма замества. Въпросът ми е следния. Алекс е софтуерна програма, да. Няма ти. Това, което мога да кажа, всичко е при организацията ми, всичко е софтуер. Няма хора. Хора ще има, пощавайте, че съм с цигара, аз тя е изгазна на грам. Погледнато, не правим дръсно. Другото нещо, което ще коментирам, то се е в полза за българите на територията на България, хора, които се стигат в България, от чужбина, туристи, разходка, стандартно, както ние българите в други държави. Полза е на това, което... Предполагам, че има хора, които са го писали това нещо, по подобие. Частният сектор, да. Частният сектор всичко е възможно. Трябва малко така един образователен косъм, нула в Държавната общинска администрация. Имайте напред, че аз съм бил в чужбина, гледал съм администрации, държавни сгради, всичко. Образно казвам, поне дори на картинка да гледате. Продължението е следното.
понякога човекът се ядоса, се изразява по начин, по който на човек му е смешно, но какво да ви кажа, то не е нарочно направено. Дори за, да, и за мен се отнася, примерно. Но ще ви кажа, такъв човек като мен, от какво не е страх. От военните нямам страх, от полицията не съм взел нищо, от нито една област. Бивещите то пак за колата е страх, нищо не съм направил. Така, че свободна чиста съвестта с продължението. Та, имам напред законодателство, нали? Както те е нищо общо като мене. Примерно, защото не съм бил в казарма, но това не означава, изтече ми срока за възрастта. Да, другото нещо, мога се извинявам за гръмотевицата в грълото, но явно за жалост в интернет технологичните, тъй като всички са шефове, медийно, с продължението, това, което съм го гледал, но те имат една сложна математическа статистична анализ на как да кажа, метод за излъчване, представяне пред медийния сектор, ако мога така да се изразя, по-красноречив да бъда, ще бъде по-лесно. Чух, че е имало в България 12 милиона медийни шефове. Образно казано, ако сметнем малко повечко, мога да се окажат повече, но ще ви кажа какъв е най-големият проблем. Статуквото да не се променя нищо, обаче да се променя. Това е при пътната безопасност. Най-големите липсващи елементи, това са в образователната система, където трябва да има повече ролеви игри. Имайте на предвид, сега се сещам, докато вървя по една пътека, няма тротуарна част изградена, но то не е нещо лошо. Не съм казал нещо отрицателно, някаква интрига и така нататък, но исках да кажа, че и в другите държави има такива пътеки. Да го знаете. В градовете. Имайте напред, че лошото качество с МПС-тата, не МПС-тата, сградите и с продължението уврежда и имунната система на човека. Буквално, че взима цялата... Нали, като мислиш нещо там да се сетиш, по-почакте да не падна, че се оклепам целият. Като мислиш нещо и то ти хвърчи целият мозък. Какво да ви кажа? Това е само човек, който е добре запознат с това, което го казва, такъв като мене. Но най-важното нещо е здравето. Това, което мога ви кажа. Другото нещо, през последните години, направих се отказващо, тъй като бях по работа в Велико Търново, както и сега това, което ви казвам, защото пак е работа. Въпросът ми е да не влиза много подробно с четирата себе си. Най-голямата ситуация, в която човек е изпаднал есената, в една така странна ситуация, наречено, как се казва изречението. Чакайте малко си. Трябва да се оглеждам наляво надясно, знаете правилника за пътна безопасност. Ситуация, в която трябва да се прилага нещо от време на време много. Правилно днес сутринта изработих два анализа. Три анализа всъщност. Два ден. Чакайте, че го излъгам. Това е пирамидално като охов. Ама не охов.
Това казах не на музиката, не на филмите, това, което ще го покажа малко по-късно, един анализ, който е примерено там един икономически учебник на такива помагала, анализаторски. Но те са направени от последовател, тъй като аз след кажа, че почнам да си възстановявам мозъка си да го апгрейдвам. Е съвсем нормално. Но днешно време хората доста намразват по един агресивен, опасен, много опасен начин за целене спрямо промивка на мозъка. Как става това нещо? Ами като имате бистър поглед върху нещата, бистър така свеж мозъчен имунизационна система, част в организма си, разбирате, че реално погледнато е много важно за здравето на първо място. И това, което исках да кажа, пътна безопасност е най-важното нещо. Вие избирате какво означава пътна безопасност по ваш начин.